very important for us to share with you the job that we know how to do it, that we love, and we are willing to share with you. That is something that you will not learn from the books, but you can only learn and share with the people who do this every day, as I said before, with passion and love. So exploit this opportunity. Lots of inputs from your side also give us this, brought together with the career center of this university, brought this idea to start giving also the lessons. We have one of the best experts in certain fields of expertise without any modesty. And these people are very willing to come here and have these discussions, sharing their knowledge, sharing their experiences directly with you. Feel free to approach these people even directly if you would like to have a bit more. Ако сте чели повечко напоследък за смъртта на банките, малко подранили сме. Както ви казах, 500 години основата на този бизнес не се е променила и една и съща. Докато има клиенти, необходимост от финансови услуги, ще има и банки. Друг е въпросът, че след 10 години най-вероятно нашия бизнес ще има нужда от хора с изключително висока компетентност в сферата на информационните технологии. Ако искате един съвет от мен, две неща трябва да учите. Счетоводство, защото това е финансовата математика, и ако не знаете счетоводство, направете усилията преди да сте излезли от тук да го понаучите. Няма нужда да ставате експерт-счетоводители, но трябва да се справяте с счетоводните термини, с елементарните изчисления, с начина по който се предоставя и се описва бизнеса в една банка или в една корпорация, или ако щете дори в собствената си къща. Това ще ви е необходимо, няма да сбъркате. Ако знаете счетоводство, винаги някой ден може да станете инвестиционни банкери. Но ако учите инвестиционно банкиране без счетоводство, няма да станете инвестиционни банкери. Или ще бъдете лоши инвестиционни банкери. И това се смята за един от върховете на професията. И другото нещо, което трябва да направите усилие, започнете да разбирате колкото се може по-дълбоко IT индустрията, процесите. Ако някой от вас, докато сте млади, се научи да пише кодове или да редактира кодове още по-добре, това става нещо, което до голяма степен е много по-лесно, отколкото преди 20 или 15 години. И ако предишното десетилетие е десетилетието на така наречените consumer apps в телефоните и таблетите Apple или Android, и това е което сваляме всеки ден от съответните магазини, такива програмка за това, за онова и така нататък, в следващото десетилетие по същия принцип ще се пишат индустриални апликации. Как може да се преборите с конкуренцията реално за малките предприятия, тъй като повечето почнаха да набират финансирания през рискови фондове, въпреки че не действат и под същата форма, ви кредитирате, докато те вземат чак? Private equity или рисково финансиране, както или venture capital, както искате го да речете, това са различни модификации на едно и също нещо. Ами няма да се бориме. Просто ако това, което правиме, е, че ние сме комплементарни на някой, който иска да сложи капитал в една компания. Същевременно, разбирайки, че има бизнес модели, в които традиционното кредитиране работи по-трудно, примерно една IT компания, която има едни компютри в помещение под наем, супермобилна работна ръка, която днеска е тук, утре може да бъде някъде другаде, едни компютри, които всеки божи ден се амортизират, и има договор с правителството на Пакистан за някаква суперсистема. Аз какво разбирам от пакистански риск? Направили сме един малък проект, за сега е малък, който да видим дали ние не можем при
подходящи условия за такива фирми да участваме в капитала. Тоест, банката по някаква форма ще направи нещо като рисково кредитиране за подобни. Имаме, да кажем, пилотен проект в тази посока, за да се убедиме, че може да го правим. Господин Хамбарцумян, първо да благодаря за тази възможност да се докоснем до вас, защото това според мен е нещо много, много важно. Имам два въпроса. Един е свързан с вас като личност и вашето кариерно развитие. Предполагам всички тук сме се събрали и слушаме с интерес вас, защото вие сте човек, който е личност, която няма нужда представяне и вече сте си изградил кариерното развитие. Кое е, може би въпросът е малко се препокрива, но кое е нещо, което ние трябва да като индивидуалности трябва да наблегнем, за да можем да стигнем едно кариерно развитие? И второто нещо, считате ли, че финансовия пазар в България като цяло банковата система е стабилна към момента и възможно ли да видим в световен мащаб нов Енрон? Цялата икономика на България е по-малко от Енрон, вие искате в някоя банка да стане Енрон, моля ви се, няма. Ако почна отзад напред, да, банковата система е относително стабилна. Има банки, които са по-стабилни, които са с вероятно по-малко стабилни, но с един добър банков надзор и съответно може би малко свеж капитал или смяна на собственост и така нататък. Това са процеси, които никога няма да спрат. Сега има предпоставки, с които нямам време да се спирам, които предполагат една консолидация в следващите 12, 18, 24 месеца. Питахте ме за успешната кариера и тези неща как се случват. Аз би ви препоръчал, преди да мислите за кариерата си, да се научите да бъдете в баланс със себе си. Каквото и да правите. Дали сте успешен, дали сте неуспешен, вътрешният ви баланс е ключов, за да взимате правилни решения и да се чувствате добре. Това по-скоро би трябвало психолог да ви ги разказва тези работи, отколкото аз. Разбира се, професионалната подготовка е ключова и просто трябва да учите всеки ден нещо. Трябва да имате амбицията да разбирате това, което правите, защото една успешна кариера предполага осмислене на това, което правиш и взимане на правилни решения, разбира се и неправилни, но правилните трябва да са повече от неправилните. Да не се боите да взимате решения, да не се боите да поемате отговорност, защото синята мечта на лошия менеджер е власт без отговорност. Това политиците също много обичат. Ако може власт и да не носят отговорност, прекрасно. Само че в реалния свят, ако искате успешна кариера, това, което получавате като дискреция, като власт, винаги върви с еквивалентно количество отговорности. Носенето на отговорност предполага известна психическа нестабилност и съмнение и така нататък. Трябва да научите да го правите. И пак казвам, ако правейки това, успявате да взимате повече правилни решения, първо ще бъдете в персонален план по-спокоен и по-стабилен и второ, най-вероятно ще ви тръгне и кариерата. Но не е задължително, но за един човек, който е баланс със себе си, дори да не е стигнал някакви върхове в кариерата, живота не е лош. Пак казвам, има позиции, които са много високо, които трудно може да се програмира. Някой, който сега завършва университета, да каже искам да стана, примерно, главен изпълнителен директор на банка или голяма корпорация. Може и да стане, но и да не стане, имате толкова много други възможности да се изявите и да бъдете доволен от себе си, да бъдете полезен и важен член на обществото, че не би трябвало, ако не стане, да бъде повод за разочарование. Или това, което българската поговорка, човек трябва да знае 2200 и 2000. Точно преди малко казахте, нали, за събуждането на държавния регулатор. Какво бихте променили в БНБ или няколко неща, тъй като ако са много, нали, да не губим много време. А другият е какво бихте взели от биткоин технологията и имплементирали във вашата система, която съществува в момента в UniCredit Global? Втори въпрос отзад напред. Всъщност UniCredit, големи UniCredit, нали, тя участва в един консорциум, който всъщност точно се опитва да изследва възможностите, които тази технология би дала в нашата работа и заедно с други банки, с технологични компании в
Калифорния. Това е, така да се каже, work in progress. Няма резултат към днешния ден, но при всички случаи части от тази технология ще ни вършат работа. Що се отнася до това какво бих променил в БНБ, първо нямам тая отговорност днеска. Второ, има един доклад, който е публичен, който направи Световната банка, който е всъщност анализ на това какво е БНБ и какви са насоките, в които трябва да се търси промяната. И мисля, че ръководството го изпълнява в момента. Дойдох, защото съм стажантка на UniCredit. 2 години подред съм била тяхна стажантка, това лято и миналото лято. Интересувам се от банката, интересувам се от развитието на банката. Бих казала, че ми е слабост, понеже вече като техен служител 2 години, малко или много съм част от екипа им била. И искам да продължа развитието си в банковата сфера. От малка имам интерес към банките, така че те ми дадаха един доста добър старт в професионалния ми живот. Благодаря много за знанията, които получих, благодаря много за подкрепата, за разбирането, за отзивчивостта на всички, които се занимаваха с това да ми показват и да ме обучават техните колеги, техните професионалисти. Така че тази лекция беше отново потапяне в атмосферата на UniCredit. А докосването до Левон Хампорционян беше наистина една още по-голяма стъпка от това да се убедя, че искам да се развивам в банковата сфера.